Нова криза с регистрацията на коли в София. Поставянето на номера спира след седмица. Тогава се очаква да свършат всички табели, а доставките на нови номера няма да има, тъй като договорът с фирмата, която ги произвежда, изтича. Ще спре ли регистрацията и в други градове? Георги Георгиев по темата сега. Добър вечер. Проблем с регистрацията на автомобили в София вече има, но той е временен. Днес и утре табели не се произвеждат. Според МВР причината е технически проблем в фирмата производител. Виждате и в момента машините тук не работят. Утре обаче работата в тази фабрика продължава и регистрацията на автомобили се възобновява. До кога обаче ще стигнат табелите в София? Нов автомобил, нова регистрация, но и нов проблем. Без табели излизате? Да, няма номера. Не можахте ли да направите регистрацията? Не. Повечето шофьори бяха разбрали, че табели няма. Спрените доставки на нови номера замразиха регистрацията поне за 2 дни. И няколко пункта за поставяне на табели в страната опустяха. От тази седмица свърши доставката на регистрационните табели. Заявено е ново количество. Възникнала някакъв технически проблем. От фирмата, която произвежда табелите, обясниха, че технически проблем няма. Имало забавяне на заявките, което забавило и доставките. А срокът по договор бил 20 работни дни. Регистрацията на нови автомобили в София се очаква да се възобнови в четвъртък. Първите вече чакат на опашка. Минусът за едни беше плюс за други, като за Цветан, който успя да смени номера на двигателя на автомобила си за минути. Даже е празно вътре, няма нито един човек. За шофьори като Владимир обаче проблемът остава. В столичния КАЦ са останали около 2000 табели, които ще стигнат до седмица. След това регистрацията спира. Ще чакаме докато има номера. Не е приятно обаче, ще се намери решение. Снабдените количества след последния конкурс за доставка бързо се стопяват и през следващите седмици табелите ще се изчерпат на много места в страната. Ние поръчваме винаги повече и винаги, когато имаме налични, поръчваме нови. След последните конкурси за фирми доставчици на табели, регистрацията на автомобили беше на различна цена в цялата страна. Най-вероятно проблемът с липсата на номера няма да бъде решен скоро, тъй като и последният спечелен конкурс за доставката на 1 милион регистрационни табели е блокиран заради обжалвания. Георги Георгиев, за проблемите с регистрацията на коли, благодарим ти.